Добър ден на 26 юли с новините в петък на обяд. Нова зелена светлина от депутатите за изтребителите F-16. Парламентът отхвърли президентското вето и повторно одобри сделката за закупуване на самолетите за армията ни. Как протече дебата преди гласуването и какво ще се случи в парламента днес, обобщава Заприян Заприянов. Добър ден! Здравейте! От кулоарите на Народното събрание този път окончателно депутатите решиха да се премине към ратификацията на 4-те договора за закупуването на общо 8 изтребителя F-16 блок 70. Така страната ни, макар и все още само на хартия, е все по-близо до новите изтребители, които ще пристигнат в страната ни на етапи до 2023 година. Всъщност тогава трябва да пристигнат първите доставки на изтребителите, а последните да завършат през 2024 година. В цената на пакета, освен доставката на изтребителите, се включва още оборудването към тях, както и обучението на летците. По този начин, с решението, което днес депутатите взеха, на практика преодоляха поредно президентско вето, след като Румен Радев се възползва от своите правомощия и върна за обратно обсъждане в Народното събрание договорите за ратификацията на 8-те изтребителя. Повече за дебатите от зала вижте в материала, който следва. Началник на отделче е подписал с българския вице-премьер договорите, пише в тях. Какъв междуправителствен договор? Редно ли е една държава да подписва договори? Нашия вице-премьер с кого? С шофьора на рейса на Пентагона. Ние сме се подписали тук, че ако възникват различия, нямаме право да се оплакваме никъде. Не са споменали само за арменския поп, там ние бихме могли да се обърнем за помощ. Сега искам да ви запитам, как се казва човек, който изопачава фактите, за да създаде алтернативна реалност и фалшиви новини? Първо, договорът е напълно стандартен. Договорът не е само такъв за България. Ето го между другото, ето ги условията. И се дават на всяка една страна, която е купувала въоръжение от американските, 179 страни и организации са се съгласили на тези условия. От 40 години насам. Да, признавам ви, много добър оратор сте, университетски преподавател, имате опит и като ви слуша човек с отворени уши, прави очи и казва, да бе, аз даже се чудих, защо вас не са ви взели държавата да направите това, което прави този голям екип, може би щяхме да купим на половин цена на тези самолети. Аз от самолети не разбирам, но разбирам от политически тези. И тук коментираме ветото на президента. Това е, може би, най-глупавото вето в последните 30 години, налагано от президент, с абсолютно смешни мотиви. Толкова смешно вето не е имало. Приемаме настоящото обсъждане на ветото, наложено от президента, като етюд от поредната сценка на политическия театър. Подкрепям всички колеги и аз самия съм убеден, след като се запознах с мотивите, че същите са лишени от същество. Мотивите са чисто политически, бих казал популистки, и според мен представляват една намеса в работата на Народното събрание. Господин президента е наложил това вето по чисто политически подбуди и бих казал неискрено и лицемерно. Ако господин Радев искаше да възпрепятства тази сделка, защото е убеден, че тя не трябва да бъде реализирана, тъй като не е в интерес на Република България, той спокойно можеше да наложи ветото на 31 юли. Така че ние от Националния фронт за спасение на България няма да подкрепим ветото. Но ще гласуваме против закона. Из кулоарите на парламента продължава да се усеща политическото напрежение. Напрежение, до което се стигна след политически развод през вчерашния ден в малката коалиция, след като ВМРО и НФСБ отлучиха политическа партия Атака от Обединените патриоти. Това се случи по време на коалиционен съвет на малката коалиция, а днес депутатите на Атака отсъстват изцяло от пределите на Народното събрание. Нека кажем още, че Волен Сидеров заедно с Десислав Чуколов и Павел Шопов са отстранени изцяло от парламентарната група на Обединени патриоти. Като аргументи за тяхното отстраняване, лидерите на ВМРО и НФСБ
съответно Красимир Каракачанов и Валерий Симеонов, определиха недостатъчната активност и на тримата, както по отношение на работата в малката коалиция, така и по отношение като цяло на работата на Народното събрание. А днес коментари имаше по темата от съпредседателите на ВМРО и на ФСБ, съответно Искрен Веселинов и Валентин Касабов. Какво казаха те? Чуйте сега. Най-вероятно те имат избор, тъй като ние имаме добри взаимоотношения с тях, може да останат и да се присъединят към нас. Но това е тяхно решение. А от тук нататък питате какво ще се случи. Най-вероятно поредния сценарий с много неприятен край. Ще има викане, крякане, това, което така, сме свикнали с част от Атака. Коалиция Обединени патриоти съществува. Тя продължава своя път. Тя държи на подписите, които е положила в коалиционното споразумение с ГЕРБ. Ангажименти за управление на страната продължават да бъдат и наши ангажименти. Господин Сидеров не е част от тая коалиция. Ако има необходимост той да договаря нещо отделно с ГЕРБ, нека да се проведат двустранните контакти. Няма причина да съгласуваме вътрешно-коалиционните си отношения с господин Борисов. Една коалиция е общност на цели, идеи и добри отношения между хора. Тия неща не съществуват. На практика това не е промяна на управленската формула. Продължава управлението на ГЕРБ и Обединени патриоти. Това не сме женени като за парното. Няма вечно. Значи развод, нормално. 20 човека казаха не ги искаме и край. Няма драма. Живота продължава. Да са живи и здрави. Колеги сме. Всичко добро, колеги. Аз разчитам, че всички са достатъчно отговорни да се придържат към коалиционното ни споразумение за управление, което е все още факт. Политическа партия ГЕРБ имаме един принцип да не се месим във вътрешните работи на други партии. Би следвало всички спорове те да решат сами помежду си. Това не е ли преформатиране на управляващото мнозинство обаче? Няма данни за преформатиране. Аз смятам, че ако има някакви проблеми, би следвало те да се решат в коалиционния съвет. Действително, съпредседателите на парламентарната група на Обединените патриоти потвърдиха, че работата на малката коалиция ще продължи по план и това няма да се отрази по никакъв начин на властта. Темата коментира и председателят на парламентарната група на ГЕРБ Даниела Дариткова, която заяви, че управляващите нямат намерение да се месят в делата част от малката коалиция. Такава информацията по темата. Обратно към вас. Първи реакции след развода в Обединените патриоти. Запрян Запрянов обобщава парламентарния ден до момента. Благодарим ти. Другото по-важно от деня. Заплашен ли е целият отрасъл свиневъдство заради бързото разпространение на африканската чума у нас? Отговора на този въпрос трябва да получим по време на парламентарния контрол. Земеделският министър Десислава Танева и вице-премьерът Томислав Дончев ще бъдат разпитани от депутатите по темата. До момента остава в сила бедственото положение, обявено в три области. Това са Русе, Плевен и Разград. Но има и две нови огнища в град Искър, област Плевен и в село Климентово, област Велико Търново. Така, до момента огнищата при домашни свине са 21, а има и регистриран случай при диво прасе. Очаква се днес да започне отлаганото отмъртвяване на животните в свинекомплекса в Брашлен. Евтаназията там спря заради липсата на подходящ и одобрен терен, в който животните да бъдат загробвани. В опити да се ограничи заразата им, трябва да бъдат унищожени 40 000 животни. Вчера министър Танева заяви, че в 10-километровата зона за сигурност край Брашлен попадат още два големи свинекомплекса в района. Според еврокомисаря по здравеопазването и безопасност на храните Витянис Андрюкайтис, в риск е целият отрасъл в страната ни. Официално днес можем да разберем дали данните ни са засегнати от хакерската атака в НАП. Това е възможно чрез ЕГН и телефонен номер, който регистрираме в сайта на Приходната агенция. Открива се и специален телефон за проверка на българите в чужбина. Справката обаче не показва какви точно данни са изтекли, а единствено дали част от тях са поразени. С 189 души от Приходната агенция ще се свържат лично, защото за тях са изтекли всички налични данни в агенцията. БСП предложиха държавата да поеме смяната на личните им документи. От ГЕРБ ги обвиниха, че всяват паника сред обществото. Днес внасяме проект за решение в парламента, с което задължаваме правителството
да осигури безплатно смяна на личните документи на онези българи, които поискат това, и да създаде добра организация това да стане без напрежение, опашки и чакане. Предлагаме това да се свърши в 3-месечен срок. Току-що станахме свидетели на политическо хакерство от страна на БСП и лично на Корнелия Нинова с една единствена цел – да се всява паника и да се създава напрежение сред българските граждани. Хубаво е да разберат българските граждани, че не трябва да сменят личните си документи. Това, което е изтекло от масивите на НАП, са лични данни, компетентните органи работят по въпроса и ще бъдат установени виновните, включително и длъжностни лица. И в края на мисията поглед към по-важното от света, нова гореща вълна в Европа. Още вчера в Париж и Брюксел живака премина 40 градуса. Рекордните температури днес спират високоскоростните влакове във Франция, Германия, Испания и Белгия. Заради невижданата жега, Холандия и Люксембург също регистрираха температурни рекорди. В Париж беше отбелязан абсолютен максимум от 42 градуса на слънце. Заради влагата, усещането на моменти беше и за около 50 градуса. Това е най-горещия ден за страната за последните 100 години. Шанзелизе остана празен, а градският транспорт изпитваше затруднения. В Германия историческият температурен рекорд беше подобен няколко пъти само за денонощие, достигайки до 40,5 градуса. В Белгия термометрите също отчетоха много високи нива – над 40 градуса по Целзий. Холандия подобри националният си рекорд за най-топло време. Това принуди операторът на високоскоростните влакове Талис, свързващи Франция, Германия, Белгия и Холандия, да обяви, че този петък спира продажбата на билети заради аномална горещина. В Северна Франция остава в сила предупреждението за червен код. Същото обявено и на територията на цяла Белгия. Във Великобритания на места се очаква живакът също да премине 40 градуса. Предупреждения за екстремно горещо време са издадени и за части от Испания и Италия. Това е втората гореща вълна на Стария континент от юни насам. Специалисти смятат, че причините са пряка последица от климатичните промени. Ще остане ли толкова горещо времето в Европа и през уикенда и какво ще бъде то у нас, ще разберете след секунди от прогнозата за времето. Хубав петък!